на края трябва още един гол да караме за първи точки. Се желаваме, че не направим това, но все пак трябва да сме горди, че играеме по този начин срещу най-добрия отбор на света. Какво беше чувството да сте срещу футболистиката Роналдо, Бейл и други, които просто ги, някой ги обезличите? Добре, знаем какви са това футболисти, уважаваме ги, но когато матч започва, ние си мислиме за нашата игра, не зависи кой е срещу нас. Искаме да си играем своята игра с борба и да направим добър матч. И това да направим. Смяташ ли, че вече в следващия матч може да дойдете първите точки за отбора? Ние кога започваме, си знаем, че с Базел са мачове, които трябва да ги вземем, ако искаме да си надеждаме. Никой не очаква в Ливерпул да направим такъв матч. Накрая пак за един гол, една грешка, накрая ни вземе първи точки. Трябва на база да се подготвяме добре и да продължаваме с права игра в Европа. Я ти вие малко дори често не успяхте да вземете точки, вече срещу такива отбори, но все пак бяхте на зависи. Да, нормално, приятни, много. Ама като казвам, трябва да се гордеем да играем по този начин. Окей, благодаря ти.